Продължаваме напред в България днес със следващия ни гост, който ще ни докаже, че изкуството може да стъпи на Антарктида. Благодарение на реализирания проект на галериста Антония Димитрова. Здравейте, добре дошли! Здравейте! В България днес, уважаеми зрители, ще видите кадри точно от тези бели ледени пространства на континента и цветните петна на картините, които са проектирани върху тях. Всъщност, откъде да започнем от самото начало? Как се роди идеята да припомним на нашите зрители? Идеята ми се роди много отдавна. Аз имах такава романтична мечта и понеже ние навършихме 4 години, точно на първа пролет, и в този смисъл, понеже сме пролетно създание, така да се каже, и аз правя една аналогия с птичето на Радичков, което се опитва да хвърчи, размахвайки крилца. И по този начин се държи за въздуха. Така и ние се опитваме да летим благодарение на нашите идеи. И тази идея аз се опитах по много възторжен и красив начин да опиша ентусиазирано на полярниците, най-вече на професор Пимпирев, който прие радушно, и аз съм много благодарна, че полярниците станаха наши съмишленици на практика, защото те успяха да реализират всичко това, което аз имах като идея пред себе си, да може изкуството да стъпи на Антарктида. Сега виждаме точно това, как се случва. Това е момент... Това е момент от антарктическата експедиция. В началото те са имали големи трудности, защото тази година температурата е била минус 93 градуса. Нещо, което в други години не се е случвало. И е имало наистина голяма опасност да не може да се размрази тази база. Но тъй или иначе, след това са дошли и хубавите дни, които аз също ги очаквах, когато времето е спокойно, слънчево и когато може тези работи, които аз бях селектирала и така си бях решила, че те трябва да бъдат наистина много цветни, много колоритни, за да може да изпъкнат на белия сняг. Вие лично не сте били на Антарктида, нали? Всичко, само изкуството, което по някакъв начин вие сте изпратили, и полярниците разказват за това и виждаме точно кадри от този невероятен континент. За съжаление, аз не съм отишла още на Антарктида. Имате ли желание вие да отидете заедно с произведенията следващия път? Да, и даже им обещах, че ако ме вземат на Антарктида, ще реализираме съвместно и другата ми идея, която е също първа по рода си в световен план. Ето сега, извинявайте, че ви прекъсвам, виждаме точно този момент. Това са работите на нашите автори на галерия Резонанс. Те са 7 плюс 1, 8 на брой автори. И тези работи са експонирани, както ми се искаше на мен, на различни места в това галерийно пространство, така да го нарека. Белите ледени пространства на Антарктида, които замениха и белите стени на галерия Резонанс на практика. Така че ние вече имаме един такъв факт. Направихме една инсталация на различни места върху снеговете на 13 000 км далече от България. Защото Антарктида е мястото, където се събират 4-те посоки на света. И това е края на света. И успяхме да видим и някои от посетителите на изложбата, пингвините. Да, целта беше наистина пингвините да могат да се възхищават на тези цветни работи. Идеята е те да застават пред картините и ние трябва да ги обучим в тая посока, защото за сега ги виждаме само застанали зад картините. Защо страхувате се? Те са малко индиферентни, изглежда, така че трябва да бъдат обучавани в тая посока. И в крайна сметка мисля, че това би могло да се случи, защото това е този Параклис, който беше обновен тази година. Ето кадри от него, така че... Параклиса, който се намира на континента, православен Параклис е... Българския Параклис в българската база на остров Ливингстън на Антарктида.
И така за идеята да се направи музей на съвременното изкуство. Там на самия континент? На самия континент. Тези принтове, които аз бях решила, че единствено по този начин може да бъдат представени в Антарктида, да не е необходимо някакво специално пространство, барака или нещо, което не е много привично за изкуството, бях решила, че във вид на принтови, които са ламинирани, съвсем спокойно биха могли да се експонират върху стойки, стъпили върху снега. И тези принтове са останали в Антарктида по мое желание и те дават началото на една такава експозиция, която след това ще се обновява. Мислите ли, че и други галеристи биха така се включили? Да, бих искала и други да се включат. колеги, Аз съм обещала на антарктиците, че до година пак ще им предоставя професионално селектирани принтове на творби на наши автори. Освен това съм им предоставила и едно голямо количество от нашите филми, които ние правим за всички наши събития, които се случват в галерията. И бих казала, че това е едно добро попълнение за един музей на съвременното изкуство. Така че и Антарктида да знае, че в България има изкуство и имаме хора, такива чудесни творци. И то най-вече от Пловдив. Такива автори съм предоставила аз на нашите понеже действително сте човек с много идеи, гостувахте при нас и за да ни разкажете за друг проект «100 ателиета», сега казвате, че сте на път. Ви предстои път да представите проекта и на друг континент. Къде отивате? Аз казвам, че в момента се намирам между Венеция, Антарктида и Австралия, защото ми предстои да пътувам за Австралия за третия етап на проекта от 100 ателиета, който ще бъде представен там. А в момента виждаме кадри от галерийното пространство на Резонанс, където ние представяме работи от 4 квадратни метра и 4 кубични метра, и 4 квадратни сантиметра и 4 кубични сантиметра. Те са посветени съответно на дългото време, което ние сме изминали като галерия. 4 години не са малко време. От една страна като творческа енергия, като ентусиазъм и вдъхновение. Всичко това е числото 4. Много ви благодаря за разговора. Успех ви пожелавам в следващите проекти, които сте замислили. Благодаря ви, че ни бяхте на гости.